Какво е моето мнение за най-новото приключенско реалити предаване Островът на 100 гривни Всичко, което се случи в първата седмица на предаването Какъв беше най-грандиозният ход, който видяхме от един от най-интересните играчи И какво ни шокира в края на седмицата, с което аз ще бъда изключително критичен Останете с това видео, за да разберете всичко това и още много други интересни детайли и анализи от първата седмица на Острова на 100 гривни Добре дошли! На острова Остреба на 100 гривни. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен, Outcast BG. Изключително много ви благодаря, че отново сте с мен. Този път ще се фокусираме върху островът на 100 гривни. Първата седмица, всичко каквото се случи правилата и се надявам на вас да ви е интересно и разбира се да споделите вашето мнение дали гледате предаването дали ви е интересно, кои са вашите фаворити и като цяло какво мислите за тези правила докато вървим а, в епизода може да казвате своето мнение аз много ще се радвам да го чуя ако ви харесва това, което правя ако искате да ми дадете буст малко в YouTube може да се абонирате за канала да харесате това видео абсолютно задължително и разбира се да подкрепите канала с супер тенкс, да станете член на канала. Ще кажа само една вметка, за съжаление, а, в видните седмици, поне в началото, докато влезем в ритъм, ще се наложи да има малко по-малко кадри от предаванията, тъй като наистина ми е изключително трудно да следя всичко, камо ли да успея да обработя всичко и да добавя кадри, така че по-скоро тези първи епизоди ще бъдат като подкаст, като лайв, ще има по-малко кътове, но малко по-нататък в сезона, когато успея да си взема и аз въздух, със сигурност тогава ще има вече подобрение в а, обработката и ще има и допълнителни кадри. Така че, не съм, моля ви, бъдете търпеливи. Много ви благодаря. Какво мислим за предаването? На първо място, това, което видяхме още в началото на първия епизод представянето на правилата. Много ми хареса как представиха правилата. Много често пускаха кадри. По-малко, а, много просто бяха обяснени, много добре бяха визуализирани, и най-вече от време на време припомняха всичко това, което евентуално може да сме забравили. За мен е просто перфектно обяснено, отлично показано, просто защото наистина правилата са си малко по-сложни, малко по-дълги и за да ги схване, зрителя трябва да се повторят, трябва да се. Покажат максимално упростено, визуално. Те го направиха тук абсолютно отлично. Наистина се справиха. Това, което най-много ми хареса е, че правилата са ясни, честни, открити за всеки един от играчите, без намеса от продукцията, без промяна с цел драматизация. Също така, това, което видяхме в самите игри теглиха жреби за това кой в коя позиция, на коя трасе ще играе. Точно така се прави и в Survivor, чуждестранния, а и на много други предавания. Нещо, което не сме свикнали да виждаме в българските реалити предавания и това много, много ми харесва. Това трябва да бъде стандарта как се прави реалити телевизия, а не чрез нагласени игри. И ще видите, че това няма да повлияе чак толкова много на начина на разказване на сезона и на това колко е интересен. Другото, което ми направи впечатление, прекрасни, красиви кадри с много добро качество, живописната локация, това синьо и зелено, което виждаме от островите, действа изключително, дори успокоително на хората, но и много приключенски. Това е, може би, най-доброто нещо, което са направили. Кадрите са перфектни, за разлика от. Това, което виждаме в Игри на волята, природата там не е чак толкова добре показана. Все пак, разбира се, не е чак толкова екзотично място. В Survivor помним българския. Малко имаше проблеми с монтажите и обработките тогава, но тук перфектно са се справили. Музиката и звуците са абсолютно брилянтни. Много ни напомнят на Hunger Games и на Squid Game, като. Напрежението, което създават, е прекрасно, много добре успява да ни вкара в играта буквално вътре. Визитките на играчите бяха много динамични, разчупени. Буквално бяха направени като филм, това много ми хареса. Не съм свикнал така. Хареса ми, че не са дълги обширни, не отне твърде много от времето. Хареса ми, че са разделени в няколко епизода. Между другото, точно така го правят и в оригиналните гривни, тъй като там са 100 човека, няма как в началото да ни представят 100 човека. Ами там представят хората, с течение на времето, тези образи, които са важни. Примерно някой се пада на колелото и му показват мини визитка, казва той някои неща за себе си. Това много ми хареса. А също така, смятам, че вие от моето видео с визитките на играчите горе, много бяхте подготвени. Кои са хората и какво да очаквате от тях. Също много ми харесва, че част от визитките. Кавички, визитките ни се представят като разговори от лагера. Сиреч, много натурално се случват нещата. Това е страхотна идея. Примерно, показват ни някакъв разговор, в който един от хората казва с какво се занимава, кой е или разкрива нещо интересно за себе си. Това е просто брилянтно, прекрасно. Ето така се разказва динамично история. Бягат от клишетата по този начин, бягат от стереотипите. А, няма едно, да кажем, първи епизод да са само визитки. Много добре, много добре. Аз съм много впечатлен от тази продукция, как са направили нещата. Водещите. Аз бях много скептичен към а, двамата, а, Сано и Диляна Попова, но честно да ви кажа, много, много добре пасват на предаването. Почти не се забелязват, не виждам някакви грешки. Много, много добре стоят. Дори бих казал, стоят много по-добре, отколкото австралийския водещ. Той ми беше малко дървен. Някакси не му се получаваше, докато на тях смятам, че им се получава брилянтно. Много добре се допълват. И... М с абсолютно приятна изненада. Много съм впечатлен от двамата. А за самите правила, може да кажем, че те са много променени и осложнени от оригинала, което е просто прекрасно и прави играта много по-различна, много по-интересна, разнообразна. С ръка на сърцето казвам, че българския вариант е много по-интересен като правила, сравнен с австралийския и предполагам оригиналния, просто защото са вкарали много нови неща, които променят тотално играта. На първо място ще започнем с мнението ми за няколко от играчите. Ако се наложи да, да предсакам някого, това игра, ще го направя. Първият, който забелязахме още в първите кадри беше Елиаса, който ми направи изключително добро впечатление. Той каза, че а, би жертвал абсолютно всеки в играта и е фокусиран в това да спечеля. Аз съм впечатлен от него. Той е готов за манипулации, той е готов за интересна игра. А, показа, че хваща нещата, много наблюдателен. Той беше един от първите, които подсказа това, че има предварителна коалиция отвън, той ми изглежда много адекватен. Не знам дали ще продължи много навътре, но начина му на разсъждение, начина му на мислене, това, че наистина той е стратегически а, насочен, ми харесва изключително много. Аз съм най-красивата цинка, която някога сте виждали, и със сигурност на острова ще си намери мъже, които ще ми помогнат и ще се грижат за мен. Ще ме избута до финала, за да си тръгна с парите. Грозденка в нейните първи думи каза, че тя би използвала мъжете, за да може да избута до финала. Между другото, аз нямам нищо против това нещо. Видях малко по-късно, че въобще не се случва така. Тя по-скоро е аутсайдъра в нейното племе, но нямам абсолютно нищо против това нещо. Един от най-силните играчи в Survivor парва uh, ти, прави точно това, използва мъжете. Не смятам, че е недостойно, не смятам, че е нечестно. Това е част от социалната игра и ако тя успее да го направи, браво на нея. Мимо Гарсия беше човек, който аз пропуснах в моите визитки, за което съжалявам, защото той е един от най-ярките, най-интересните, най-странните образи, които ще видим този сезон. Със сигурност този човек е един на милион. В подкаст с Ники Николов чухме как той го хвали. Той казва, че е един от най-интересните играчи, които ние трябва да следим с много голям интерес. Според мен хората са на коренно противоположни мнения за него. Или го обичат, или буквално го мразат. Въпросът е, че аз мятам, че той ще е интересен за предаването, той ще създава контент, както се казва, ще създава ситуации, които ние да обсъждаме и да коментираме. И той, по мое мнение, ще преживее изключително голям катарзиз в предаването. Със сигурност ще излезе като герой, със сигурност ще така да кажем, промени себе си, ще надскочи себе си и това, което той очаквал. Много ми е интересен той като образ и смятам, че на всички трябва да бъде интересен. Това, което видяхме от концепцията, очаквахме го. Всеки има своите 3 гривни. Разликата тук с оригинала е, че там получават само по една, което означава, че с тези 3 гривни имат малко повече шансове да оцелеят, за разлика от 100 гривни, където буквално губиш гривната си и евентуално ако никой не ти даде, ако не си я върнеш, ти няма как да оцелееш и отпадаш, отпадат по много хора там, това го знаем. И разбрахме, че гривна номер 100 е златна гривна, която носи изключително много сила, но и опасност, разбира се, зависи как я играеш, който я носи. Има допълнително храна, има защита от игрите и на края на седмицата решава кой човека между двама, който да спаси, на който да даде една допълнителна гривна. Това е много интересно, много ми харесва, че м са се сетили за такова нещо. Това е наистина прецедент. Аз не съм виждал чак толкова креативност в българските реалити предавания. Обикновено се копират неща от друга, да и то са закъснени, а тук се прави нещо ново. Не знам кой го е измислил, не знам кой е правил тази разлика, но аз искам да му стисна ръката, защото това е много интересно. Това, което е нормално, което сме свикнали. Играчите сами избират племената си, сами се разпределят в трите племена, точно както в оригинала. Това е яка идея, защото така се дава свобода, всеки да играе както си иска, с когото си иска. Противовес на другите продукции, които обичат макроменеджмента. те да определят кой в кое племе да е, да няма нищо, което да е извън техния контрол. Тук много, много свежа, свежа новост е това нещо за като цяло нашите реалити предавания. А все пак Идеята на предаването е, че ти играеш като самостоятелен човек, да, социална игра в племе, но все пак ти можеш да играеш и с другите племена, което изключително много ми харесва. Това, че могат племената да ходят, да говорят с другите, е прекрасно просто ти не се ограничаваш в твоето племе и така не губиш шансове за по-напред в играта. Но, все пак трябва да се има предвид, че щом сами се разделяте, трябва да си бил наблюдателен още на кастингите, още когато сте се видяли преди играта да е започнала, за да знаеш кого да избереш и с кого можеш да стигнеш по-напред. Разбрахме, че има хора в предаването, които се познават. Очевидно гимнастичките Биляна и Майя разбрахме, че се познават много добре. И разбира се, бомбата, която за мен лично не беше бомба, ако сте гледали моето видео, ще знаете, че аз казах, че има няколко човека, които са свързани с сами, единствено пропуснах Георги, но м не очаквах това да играе чак толкова важна роля в предаването. Това са Ивай Берке, Шериф и Георги, което някакси започвам да се питам, има ли начин, когато влизат хора в едно реалити предаване, да няма такива, които да не се познават. Разбирам, че държавата ни е малка. Разбирам, че шоу бизнеса също ни е малък. Разбирам, че няма как да правят отделни кастинги, но много мечтая за деня, в който ще видим каст, който никой не познава никого. Да, окей, може да са чували, особено ако са известни личности, няма как да не си чувал за някои от тези хора, които влизат, но... Да не се познаваш с тях. Това е моята мечта. Някакси. А това, че те се познават, им дава едно допълнително предимство и не е честно спрямо останалите, за съжаление. Но това е въпросът. Има ли как да стане това нещо в Малка България? Свикнали сме в Америка, където е огромна. Когато търсят за сарвайвар хора, те гледат и ходят по различни щати и обикновено ги взимат от различни щати. И шанса там да се познават е едно на милион буквално. Видяхме, че разпределението на лагерите е последния начин. В лагер едно се озоваха Дзами, Елиаса, Ванеса, Венци, Рената, Петя, Вера, Виктор Гогов и Виктор Митов и Владимир Северинов. Това са 10 човека, това е средното племе като големина. В лагер 2 се оказаха и Вайло, Берке, Шериф и Георги, хората, които се познават, заедно с Емил, Марина, Джулиана, Грузденка, Иван, Кирил и Лора. Това са 12 човека, най-многобройното племе. Това, разбира се, им дава някои предимства. Все пак на колелото, чисто математически, има при тях по-голям шанс да се падне, тъй като имат повече гривни. И лагер 3. Мимо, Бистра, Мая, Александър Гюров, Яна, Кънчо, Ина и Нина. Това са 8 човека. Много интересно, че тези хора се обединиха около Мимо, което не го очаквах в началото, тъй като той е малко по-странен образ. Дори бихме казали на първ поглед, на първо четене, че той е аутсайдер, тъй като той в визитката си дори каза, че е притеснителен, че не е толкова общителен в началото. Но въпреки това, особено двете гимнастички, Бистра и Мая, те се обединиха около него и а, се формира това племе, така да кажем. Много е интересно наистина да проследим тяхното развитие. След като се формираха тези племена, видяхме така наречената битка за провизии, в която Станахме свидетели на първото, така да кажем, забиване на ножа в гърба. Откраднаха провизиите на зами. В този момент този човек разбира, че това не е просто една а, приятелска игра. Не са отишли там, за да се забавляват. Както малко по-рано казах, а, ние просто ще се разделим. Пък няма да има някакви такива лоши усещания. Няма как да го няма. Все пак, вие сте разделени и всеки иска да вземе предимство спрямо другия. А, сега, въпросът е дали е окей да се прави това нещо. Със сигурност не е спортсменско, след като те са си го взели, са си го, а, така да кажем, събрали тази кофа или каквото беше, но от друга страна не е забранено от правилата, от друга страна при положение, че ти си го оставил някъде, не си го сложил в лагера и не си оставил човек да го пази, може би по-скоро грешката е в теб, но от друга страна този, който извършва тази кражба, пък може потенциално да си създаде а, много тежко положение и да се самоубие социално, просто защото другите ще са настроени срещу теб и евентуално а, социално ще си в а, изолация. Видяхме, че Идзами реагира доста остро след това, което според мен беше малко излишно. Той лесно пали, между другото, и това може да му е слабостта в играта. Все пак, той намери златната гривна, която беше скрита в Кокос, което говори, че това нещо не е само до късмет. Дзами е един от най-активните хора. Той постоянно ходи, постоянно прави неща, не спира да действа, което а, говори, че той си е заслужил това нещо. Тази игра обича хората, които са действащи, които са смели, които а, не стоят и не чакат просто нещо да се случи. Много яко също така, че са го скрили в Кокос, получи се малко като скрити до от Survivor. Най-важните неща от тези провизии, които трябваше да вземат на първо място. Ако аз съм в племе, бих казал на моите хора: Търсете запалка. Това е най-важното нещо. Огъня е супер важен за оцеляването в играта. Да, видяхме малко по-късно, че всички племена имаха огън, но това е ключово. Ти да имаш огън и да има как да палиш огън. Най-малкото, защото най-вероятно в предаването по-натам ще ти се наложи да палиш огън, за да оставаш в играта. Следващото Друго важно нещо, разбира се, няма как без храната, но е много важно каква храна ще вземеш също така. Най-важното е да вземеш трайна храна, храна, която м те засища, най-доброто, разбира се, което може да кажем е уриза. Не случайно в Survivor дават уриз, просто защото от една страна той по-бавно се разваля. Да, не е толкова питателен, не дава толкова много енергия, както да кажем месото, но въпреки това е достатъчен, така че да не се чувстваш гладен. Защото ако вземеш меса, неща, които се развалят лесно, да, ще ги изведеш в началото, но след това ще ти стане много тегаво. И следващото, третото най-важно нещо е как ще си разпределиш порциите. Защото. Те казаха, че ще им дадат през определено време храна, но въпреки това ти трябва да си консервативен. Ти трябва да а, пестиш колкото можеш, за да имаш повече храна навътре, а не да изядеш всичко и след това едва едвам едва да оцеляваш. Защото началото е важно, но най-важен е края. Най-важното е как ще завършиш. Защото това не е бягане на късо разстояние. Тази игра е маратон. Маратон, който ти трябва да завършиш успешно. Така че със сигурност това са най-важните неща. Видяхме, че племето на Мимо. Нямах огън, и затова Бистра и Мая се принудиха да отидат в едно от другите племена и да искат огън. Това ми прави впечатление, че двете са изключително социални, много са активни, трудолюбиви, което ще ги изведе много навътре в играта. Аз ги наблюдавам много внимателно, и дори бих казал, че съм впечатлен от това, което виждам от тях двете. Аз лично ги подценявах, макар че тяхното спортно минало със силност не трябва да се подценява. Те са много дисциплинирани от художествената гимнастика, така че никой не трябва да ги подценява. Въпросът е вие в тази ситуация какво бихте направили? Бихте ли дали огън на хора от друго племе, които са ваши съперници, които са дошли да ви искат? Колкото и да искаш да отслабиш другите играчи, конкуренцията ти, колкото и това да е игра, все пак е човещина. Все пак тези хора може да не оцелеят. Да, в Survivor успяват да оцелеят без огън много дълго време, без храна, но все пак смятам, че тази игра, която е толкова социална, в която има интеракции между племената, е по-скоро по-доброто нещо ти да дадеш огъня и да им дадеш шанс да най-малкото социално да са отворени към теб и племето ти. Племето на Мимо обаче е пример, че трябва да си опортунист в тази игра. Трябва да се бориш за всеки момент, за храна, за провизии, за лагер. Те взеха най-лошия лагер, те имаха най-малко провизии, те са най-малко хора. И въпреки това аз не би ги подценил. За мен там има много потенциал, има много социални играчи, има харесвани играчи и играчи с характер, което може да е много силно. Така че те първа ще видим те как ще се развият. Това, което видяхме, е, че при първото явяване на кръга, въртенето на колелото, както аз му казвам, те му казват диск, което е малко странно. Видяхме, че се падна номера на Ванеса 21, като това ти дава изключително много власт. Изключително много сила, но и риск да избереш правилното нещо. Тя трябваше да посочи 4 човека, които да отидат в битка в играта на богатите, където всеки един от тях ще рискува гривна. Потенциално човека, който спечели, печели тези а, гривни, които са заложени. Но виждате защо тази игра е социална? Защото ако ти имаш повече близки хора в това предаване от племената, независимо от твоето или от другите племена, този човек при положение, че се падне на колелото. Той а, би се съобразил с теб, би взел решението с твой интерес, защото това е и негов интерес, ако вие сте близки. Много, много социална игра. И това да имаш съюзници може да се окаже абсолютно безценно в тази игра и да ти даде по-голям шанс самия ти да спечелиш. Така че трябва да се търсят съюзите, а не по-скоро разделенията в това племе. Оказа се, че една част от вас се познават още преди началото на кастингите. Някой ще предположи, че тези хора ще играят заедно в съюз. Това е напълно възможно, но не е и задължително. Сега, видяхме, че продукцията издаде, че има играчи, които се познават преди кастингите. Правилно ли беше според вас да го разкрият това нещо? Може би това беше единствената, така да кажем, намеса от продукцията. Аз мятам, че а, беше правилното нещо, защото е честно. Тъй като това е нещо, което е извън играта, честно е другите да знаят, макар че не казаха кои са играчите. А, все пак, ако знаеш кой влиза, в крайна сметка не е чак толкова трудно да видиш кои се познават. Самия аз, който дори не отделих чак толкова много време да търся, стигнах до тези три имена, които са заедно. Нямаше да бъде трудно и за останалите, ако са достатъчно навлю... наблюдателни за това нещо. Тази а, информация се оказа пусната бомба с предварителната коалиция и оттам нататък започна параноята в играчите. И това е нещо съвсем нормално. Макар, че някои хора казаха, какво им помага това? Вярвайте ми, много им помага. Огромна сила има в това нещо. Ако ти предварително си седнал с няколко човека, преди да, да влезеш и си казал, хора, дайте да се пазим най-много от всичко. Каквито и стратегии да мислиш, каквито и социални кръгове да имаш, тези хора ще са винаги заедно и ще, дори ще докарват още хора. Те ще бъдат много силни за това. Наистина, това си е, така да кажем, нечестно предимство. Не знам, надявам се, рано или късно да успеем да се справим с, с това нещо. Те сами все пак решиха да си признаят на племето си. Вие как бихте реагирали на тази новина? Ако сте вътре? Ако някой ви каже, че има предварителна коалиция, бихте ли се настървили срещу тях, бихте ли се опитали да ги изгоните тези хора, или по-скоро бихте преглътнали в името на доброто на племето? И как бихте контрили това нещо? Защото. Аз ако съм, ще стоя, ще си мисля, добре, какъв е моя шанс тогава социално? Тези хора надали някога ще мога да ги разделя или да мога да играя с някой от тях повече, отколкото те заедно ще играят. Те няма да ми имат доверие повече, отколкото си имат доверие един на друг. Така че това си една червена светлина. Малко след това видяхме, че и Георги, каза на всички, кои са хората, които се познават, но много интересно той някак си успя да успокои останалите, успя да свали напрежението, което е, е между другото много безценно качество в тази игра. Да успееш да поднесеш информацията на правилното време, по правилния начин и да успокоиш останалите. Някак си видяхме, че другите приеха тази новина сравнително добре и то благодарение на начина по който Георгия каза, така че бихме казали, че той тук поступи много правилно, много хитро и излезе, така да кажем, сравнително чисто тази тежка ситуация. Ако бяха продължили да крият, според мен ще да стане още по-зле за тях. Затова понякога е по-хубаво да си признаеш в такива предавания, отколкото да криеш при положение, че се говори, другите се съмняват. Между другото, Тони, един от хората, които в Survivor лъжеше най-много, беше казал следното нещо. Предпочитам, ако една лъжа, която съм казал, е на път да излезе, аз да я кажа първи, да си призная, и така да излезе на чист. Тук е абсолютно същото нещо. Това трябва да е златно правило за играчите. Лъжете, използвайте всякакви ситуации, но ако потенциално може тази лъжа да излезе на яве, по-добре вие си признайте, защото ще покажете съжаление и другите ще ви влезат в положение. Това, което видяхме е, че лагера на Мимо бедстваха и а, буквално са на ръба на бунта. Там хармонията е тотална нула за съжаление. Колкото и да си социален играч, колкото и да си стратегически играч, имаш нужда от това да има лидерство, да има инициатива, да има действия в лагера, да се строи, да се търси храна, а не просто да разчиташ на едни здрави социални умения. Видяли сме дори в Survivor това нещо. Колкото и физическата игра да е подценявана, колкото и уменията да можеш да строиш, да оцеляваш да са на втори план, все пак трябва да има поне малко във вашето племе, мимо. Който беше в началото лидера, така да кажем, потенциално е далеч от това нещо. Това не е неговата сила. Поне на този етап изглеждаше, че 100% това ще е първото племе, което ще се разпадне. Дори се заговори някои хора, че искат да напускат, а именно а, Майя и Бистра, просто защото те са трудолюбиви, те са дисциплинирани, свикнали са <към> да има лидерство, да има а, ред там, където се намират. Те са много силни жени. Уважавам това нещо в тях и точно за това те започнаха да говорят, да шептят за това нещо, че могат да се присъединят към друг лагер. Да видим, те първо ще видим дали това ще се случи, но според мен те са едни от най-силните и едни от лидерите в това племе и мога да кажа, че имат и плюсове да останат там и да са силните в това племе, защото може би в някое друго племе те биха останали като глаз в пустиня, те не биха могли да се изявят, докато тук това е може би тяхната а, перфектна сцена да покажат най-доброто от себе си. Видяхме в избора си Ванеса, обясни всички варианти пред себе си, тя много добре анализира ситуацията, да прати силни, които да се бият помежду си, да прати слаби и себе си, за да може потенциално да им вземе гривните. Аз я подцених, наистина ми хареса, че тя е мислещ игра, че тя е стратегически и абсолютно правилно каза всички опции. В крайна сметка тя избра силните, а именно Секулички, Георги, Кирил и Шериф да се изправят един срещу друг, като разбира се, Тяхната идея и желание беше Кирил да вземе гривните, тъй като другите трима се познават, имат тази външна коалиция. Ето до какво водят тези наговаряния и стратегии отвън. Обикновено, когато излезнат наяве, по-скоро ти пречат. Но тук трябва да дадем кредити на Елиаса, който също помогна в избора и много разумно я посъветва. Сега, за мен беше правилно това решение, което те взеха от информацията, която те имаха. Най-вероятно, те са гледали острова на 100 гривни в Австралия, знаят как протича играта, но тук бяха леко предсакани от промяната на правилата, защото ако в австралийския вариант тези 4 човека, които бяха избрани, само един или двама потенциално ще да се спасат, останалите двама, ако някой не им дадеше гривната си, Щяха да се тръгнат от играта, така че това е хитър и правилен ход, но тук обаче Видяхме, че нито един от тях няма да отпадне от а, тези битки, които виждаме. Другото, което е новост, максималното време за финиширане на игра. Ако няма победител, има Дуспи. Не съм виждал такова нещо, но също много ми хареса, много креативно. Потенциално дава а, също още повече сила на човека, който избира хората. Играта беше в сървайвърски стил, нещо, което аз съм казвал много пъти, че ще бъде не толкова силова, както в игре на вората. Реално мога да кажа, че тази игра е максимално честна, всеки може да спечели, тук няма да чуваме наговаряния на игрите, че едва ли не продукцията иска да бута някой играч, не. Тези игри могат да бъдат спечелени абсолютно всеки, който се напъне, който покаже концентрация и сила, така че голям плюс за мен тук за продукцията. Видяхме, че в крайна сметка Кирил и Георги буквално финишираха на фотофиниш. Почти едновременно успяха да се справят с този, между другото, много досаден и труден пъзел да го задържиш в крайна сметка. Абсолютно невероятно беше, но все пак Георги беше с малко по-бърз, изпревари а, Кирил и стана лидер с своите 6 гривни, което потенциално ще му дава още повече сила в играта. А на втория опит на. М Играта, с която един от хората можеше да си върне гривните, се оказа, че Шериф побеждава. Между другото, този човек въобще не е за подценяване, макар и телосложението си, макар и това, че е толкова миловиден, че постоянно се усмихва, той е силен играч според мен. А Горкия Кирил, това много се коментираше, мен ми стана жал за този човек, неговата змия се падна малко по-агресивна, да, самия той също я подразни, като беше притеснен, но кой може да го вини? В смисъл, тази земя буквално го нападаше да го хапе, да, дори успя да го хапе, според мен. Много трудна задача за него, и не смятам, че много хора биха се справили точно с това нещо. Видяхме, как лагер 2 а, канят на стратегическа вечеря, ако може така да я кажем, лагера на мимо. Според вас това е добра идея, ли? защото от една страна ти така си а, печелиш съюзници, още едно племе, още хора, които потенциално могат да дойдат при теб, изолираш другия лагер, но пък рискуваш едно от най-силните си неща в играта, именно храната, която ти дава енергия. А, от друга страна пък ти получаваш информация. Това ми харесва, че има толкова много а, неясни неща, толкова много стратегически възможности, толкова много плюсове и минуси за едно нещо. За мен е по-скоро предвид, че играта е такава. Това е плюс за тях. И ако, разбира се, те имат достатъчно храна, не е разумно ти да си дадеш цялата храна на тях. Ти трябва все пак да имаш и нещо, което да получиш. Грузденка беше човека, който се вбеси от това решение, за това, че лагера не го е обсъдил с нея, че не са я послушали. Тя ми изглежда някакси по-изолирана, по-остра, емоционално от останалите, по-конфликтна. До някъде я разбирам, защото все пак а, това са и нейни ресурси, тя също трябва да вземе това решение, но пък от друга страна това, което те са взели като племе, мнозинството, може да е добро и за нея. Въпрос е, не харесват ли останалите Грозденка? Видяхме синхронно от нейна страна, в която тя казва, че те се държат лошо с нея, защото е ромка. Аз не вярвам, че е така. Аз не смятам, че тези хора са расисти. По-скоро сблъска на характерите. Разберете, това е едно предаване, в което вие трябва да живеете заедно и със сигурност характерите ви ще се сблъскат, особено с някои хора. Просто има хора, които не си пасват в такива предавания. Буквално се отблъскват един с друг и не могат да работят заедно а и тя също така е доста емоционална. Трябва да знае, че това е предаване, в което м социалната игра ще те изправи пред трудности, ще тества твоя характер и ако ти си перде, ако на теб не ти пока толкова много за другите, ако по някакъв начин ти искаш винаги да става на твоето и не си готов да преглътнеш егото, това ще ти попречи, ще ти е трудно, ще има искри със силност. Това е идеята на това предаване. А в лагера на Мимо пък видяхме, че Хем са 8 човека малко, хем въпреки това те са разделени 4 на 4, което пфф, мен ме изненадва изключително много. Обикновенно по-малката група по-лесно се менажира, по-лесно се сплотяват, по-силни трябва да стават, но при тях е точно обратното. Видяхме, че Александър, Майя, Бистра и Кънчо бяха от едната страна, от другата страна може да кажем Мимо плюс Яна, Ина и Нина. Не знам това дали ще свърши добре за тях, но не е добър знак по никакъв начин. Имената на племената, не знам дали да ги коментирам, но честно казано, аз не вярвах, че мога да чуя по-абсурдни имена от непобедими, безстрашни супергерои, но тук като че ли това ще се случи, особено племето Глория, не знам какво да кажа, ако аз бях попаднал в племе, в което всички хора харесват поп-фолка толкова много, щеше да ми е изключително трудно социално, не, не знам какво ще я да правя. При новото въртене на колелото пък се падна 55, а именно Виктор Гогов от лагер 1. Това беше едно от най-интересните неща, тъй като този човек е много интересен да се наблюдава отстрани, много е конфликтен, бързо пали, това, което видяхме, е, че още от началото в неговите синхрони той започна да се чуди дали да не се изхитри в името на победата, да всичко е позволено. Не мога да разбера тези драматизации. Разбира се, това, което не, а, не е забранено, ти е позволено да го правиш. Явно човека много ясно а, в главата си виждаше какво иска да направи, какво ще направи и някакси по този начин подготвяше публиката, подготвяше себе си, а и своите съплеменици от лагера за това, което предстои. Да се случи. Каква беше неговата стратегия? Видяхме, че той отиде при всички други племена да ги попита дали някой от играчите няма желание да се изправят срещу него. Честно да ви кажа, това въобще не го разбрах защо го направи. По-скоро по този начин можеше да издразни някой. Определено не можах да разбера каква беше неговата идея и по-скоро смятам, че това беше минус за него това, което в крайна сметка той избра, е точно това, което той искаше да направи, не се съобрази с никого, макар че Адаша му Виктор Митов по някакъв начин индикира, че иска да участва, така че той избра него от своето племе, си избра себе си, още един мъж от своето племе, плюс две слаби жени, а именно Яна и Нина. Това си му беше още от началото неговата идея. Въпрос е, това подмолно и нечестно ли е като решение? Защото видяхме много хора в коментарите, избухваха, как може, какъв мъж е той, така ли постъпват честните мъже, полицаите, какво мислите вие за тази ситуация? Особено ние като OutcastBG, като канал, който коментираме нещата максимално безпристрастно, максимално стратегически. Аз да ви кажа, смятам, че няма нищо лошо в това решение. Все пак ти си в игра, която е м жестока. В крайна сметка, друг би те жертвал, не би те пощадил. Плюс това, не мога да разбера и а, реакцията на останалите. Примерно, жените казаха, това не е мъжкарска постъпка. Не мога да ги разбера. От една страна, виждаме в реалити предаванията много жени, които казват, ние, жените и мъжете, трябва да сме равни. Не трябва да ни подценяват, с което аз съм много съгласен. Абсолютно. Мъжете и жените трябва да бъдат равни в тази игра. Както едните имат едни условия, другите имат същите условия. Да, окей, чисто физически, може би мъжете да са по-силови и така нататък, но виждаме, че игрите не са силови. Абсолютно двата пола имат равен шанс и не мога да разбера защо Яна в случая започна да говори как това не е мъжка постъпка. Не, ти хем искаш да си а, равностойна, хем се сърдиш когато те избират. Не съм съгласен с това нещо. Трябва всички да са на равни начала и тази идея за слаби и силни, според мен, трябва да бъде избита от умовете на хората. По-скоро има по-подходящи хора, срещу които да се изправиш. Да, те са по-подходящи, но аз не виждам нищо лошо. Играта го позволява, такива са правилата. Избора му, в крайна сметка, беше точно този. Избра себе си, Виктор, Яна и Нина. Може би само единствения потенциален проблем беше, че на края на играта беше подсказано, че ще има нещо свързано с знание, викторина и така нататък, което можеше и да даде предимство на жените, тъй като, така да кажем, сега няма да подценявам мъжете, но жените си имат повече шанс в тази игра, трябва да си го кажем. Проблема по-скоро при него е доводите му. Той започна да говори, че поне на нас, зрителите, че го дразнят. Няма нищо а, лошо да си кажеш истината. Кажи си това е моята стратегия, това е моя план, така искам да го направя. Ние ценим искреността, ние зрителите в случая. Видяхме трасето, което беше с понтон, стреляне по плочки и знамената на държавите трябваше да се напишат държавите, чието знамена имат по плочките. Много ми харесват игрите. Със сигурност аз дори бих участвал в това предаване само заради игрите. Много забавно. Буквално сървайвърски тип игри. Гогов видяхме, че водеше на трасето. Заедно с Митов бяха на финалната част, така да кажем, с флаговете. И големият шок, който също беше много така оспорван в социалните мрежи, много се коментираше, че Гогов преписа от Митов. Видяхме Две държави Гана и а, ЮАР, които той се наложи да, да препише. Тук въпрос е, честно ли е това нещо, позволено ли е това нещо. Виждаме, че според правилата преписването не е забранено. Но според мен не толкова трябва да бъде забранено, а трябва да бъде а, намален шанса да се случва. Това се случва много често и в американския Survivor, трябва да си го говорим директно. Не забраняват на хората да преписват, но в случая, примерно с тази игра, можеха да измислят нещо, по някакъв начин да са по-скрити, да са един срещу друг, или по някакъв начин просто да, да се избегне този шанс, или поне играчите да трябва да направят нещо радикално, за да могат да видят, така че всички да ги видят, докато тук те бяха един до друг. Гогов така хвърляше ни погледи леко, макар че също трябваше да отиде леко назад. В случая вината не е на Гогов тук. При положение, че има тази възможност, че има позволено, единствено не ми хареса, че когато го попитаха ти преписали, той каза не, той директно излъга, че е преписал, което според мен е брутален автогол и е излишно. Защо лъжеш при положение, че има камери? Защо лъжеш предположение, че са те чули и видяли, че си казал на Митов, че си погледнал леко от неговите плочки? Аз нямам проблем от това да се лъжи в играта, но имам проблем ако лъжи за такива елементарни неща, в които могат да те хванат, защото другите няма да те уважават, когато знаят, че не могат да ти имат доверие. Чрез тези лъжи и, и, и това, че не излизаш, не си ги изкарваш наяве тези лъжи, ти по-скоро се компрометираш още повече и доверието на останалите към те прухва. А това е най-ценното в тази игра, която е толкова социална. Хората трябва да ти имат доверие, трябва да знаят, че могат да разчитат на теб. И м точно така реагираха и неговите съплеменниците изразиха съмнение в него, и той започна да им става леко, така да кажем, айде, не, черен, но да си имат едно ум с него. За мен е престъпно да лъжеш и още повече е престъпно да лъжеш зрителите, защото ние виждаме, ние видяхме, има толкова много кадри, няма смисъл да го правиш, няма значение на твой образ навън, кажи си нещата такива каквито са. Но освен продукцията, която в случая тук не взе, а, така да кажем, обезопасителни мерки за да се преписва, смятам, че също така и играчите имат своята вина. Митов тук носи вина, че не скри своите плочки. Това е правило номер едно. Може би да, в играта, когато си прегаряш, не, не усещаш този детайл, но опитните играчи в Survivor винаги си скриват пъзелите и нещата до където са стигнали и се опитват да не показват на останалите, дори някой, когато нареди някой пъзел го разрушава, за да може следващите да не го видят. Тук той просто трябваше да си Обърне плочките да ги скрие по някакъв начин, така че да не може никой друг да препише от него, защото точно това се случи. Аз мятам, че той имаше огромен шанс да спечели, ако Гогов не беше преписал. За радост на Гогов, Разбира се, Митов при втората игра успя да обърне, между другото, и то с сериозен пас, пасив имаше той точно на пирамидата а, от купчета то успя да се справим много добро. Между другото играта беше също много интересна и страхотна. Естествено ключовия елемент беше пирамидата от купчета. Ако знаеш как да решаваш, а, беше сравнително по-лесно и разбира се стрелянето на края, малко преди а, тази пирамида също забави някои от играчите. Въпреки всичко, въпреки укура, който получи Гогов за своите действия и решения той абсолютно перфектно изпълни своя план. Той стана първи, взе повече гривни. Митов стана втори, също взе повече гривни, отколкото беше. А двете жени, които още са по-слаби, загубиха своите гривни. Така че до някъде може да кажем, че щом му се получиха нещата, решението му е било правилно. На следващото завъртане видяхме, че се падна. 79 гривна, а именно мимо, може би, един от най-интересните и важни ключови играчи. И видяхме супер интересни неща в неговите избори. Само да кажа, че тук минуса е, че ако се паднеш ти на колелото, нямаш толкова голяма и явна инициатива да избираш тези, които са с повече гривни, защото Реално на една игра всеки може да изгуби по една гривна, докато в австралийската версия ти може да се изправиш срещу човек, който има най-много гривни и да му ги вземеш, което е разбира се готиното, тук е всичко или нищо, докато в нашата версия е малко по-бавно, спокойно, логично, но от гледна точка шок фактор и драма, със сигурност е една идея по лоша а и за самите играчи е по-зле, тъй като ако нисна някой е събрал много гривни, не можеш да му ги вземеш с един ход. Все пак, това, което видяхме е, че от племето на Мимо Майя и Бистра желаяха да се предложат и да отидат в борба, в изпитание, срещу кого, разбира се, не беше много ясно, много рисковано между другото но пък и много смело, дръско и дори бих казал правилно, ако ти си на дъното, ако ти си в ситуацията, в която са май бистра да си в малобройно племе, което трудно играе, ти няма да имаш много възможности да вземеш повече гривни, така че буквално трябва да използваш всеки шанс и тук те имат шанс, в крайна сметка, да вземат нещо. Не ми направиха добро впечатление думите на Гогов към Мимо, че едва ли не е опасно за него да е в тази игра. Той го подцени изключително много. За мен той тук, в тази ситуация, с тези си думи, показва една грозна черта на някои мъже, именно фалшивото мачовство. Не знам какво прави Теб като играч достоен. Всеки играч има различна стратегия. Това, че а, мимо в случая не е толкова едър, не е толкова физически, че да кажем не може да оцелява, това не го прави по-малко играч, по-недостоен или така нататък. Точно обратното. Факта, че ти подценяваш някой играч, който е мислещ като него, по-скоро говори, че Гогов не е на мястото си. И да, той има доста гривни, спечели си играта, но тази игра а, се играе, както казах, Дългосрочно, не може да правиш изводи на базата на една седмица, която е преминала. Това е маратон. След това пък видяхме един конфликт между Гогов и Дзами, а именно за Соца. Дали е добре, дали не е зле. Това не е много голяма изненада за мен, че Гогов се скарва с някой от племето си, а по-специално с дзами, защото видяхме, че Дзами м има много къс фитил, много лесно пали. И в предишната ситуация, когато му откраднаха провизиите с Яна, също се беше така да кажем, изгубил контрол. Пак казвам, това може да му е проблем в дългосрочно в играта. Сега за темата за соца, аз също имам много крайно мнение. Не искам да се спираме твърде надълго и на широко на нещо, което не е свързано с играта, но по времето на соца нямаш свобода. Не можеш да говориш каквото искаш, не можеш да правиш каквото искаш. Имало е преследвания, убийства на интелигенцията на България. Как можеш да кажеш, че това време е по-добре от сега? Да, днешното време също има много минуси, проблеми. Виждаме дори свободия на моменти, но въпреки това, в смисъл социализма е бил доста по-зле, доста по-ограничително, не можеш да излизаш от държавата. Камо ли да имаш а, реалити предавания, да можеш да участваш или както в случая мен да имаш канали, да говориш на толкова много хора, м не съм съгласен. Но факт е, че и двамата, и Гогов, и Дзами са доста конфликтни играчи. Лагер 2 видяхме, че. Продължават да са отворени към лагер 3, този път им носят мекици, които да хапват. Това а, дългосрочен план може да е добър, добър ход. Ако се разпадне лагер 3, то лагер 2 а, могат да вземат тези, които са останали потенциално и това ще им помогне. За мен това е социална игра на много високо ниво. Но въпросът е на каква цена? Въпросът е какво става с твоята храна и дали няма потенциално да има проблем. Това ще го видим в бъдеще в играта. Но на този етап изглежда правилно, защото тези хора могат да се изближат по този начин. И Яна се скара с най-близкия си човек Нина. Просто явно тя е много по-различна, много конфликтна, вятърничева. Като цяло те ми изглеждат като аутсайдерите и те много отслабват племето ако ги сравним с Майя и Биляна, които са много организирани, много мотивирани, спортисти, в случая Яна и Нина са тяхните антиподи, а именно по-пасивните играчи, които според мен дърпат племето си назад. В крайна сметка има различни хора в това племе и ако те не успеят да се сплутят, наистина племето може да бъде разбито. Сега, след като ми му беше избран, е време да коментираме неговия избор целта му, в крайна сметка, беше той да запази Нина и Яна, което е абсолютно логично и правилно. Ти искаш да запазиш своето племе, независимо дали си готин човек или не. Ти имаш интерес племето ти да е по-многобройно, по-силно, да не отпада, да има достатъчно гривни, защото това е добре и за теб. Затова той предложи едно изключително креативно нещо, а именно Дзами да е човека, който да участва, си той да се откаже от златната си гривна и потенциално, ако той спечели, да не изпраща нито една от двете, които са в риск, ни и Яна, на битка за оцеляване. Като между другото, лагер 3 има шанс да спечелят и неговата златна гривна, тъй като мимо разбрахме, че е решил да изпрати Мая и Биляна, които проявиха желание, което е просто брилянтно. Разбирате ли, това е ситуация, в която във всички случаи ти печелиш. На практика това беше един пакт за ненападение между лагер 1 и лагер 3 между Дзами и Мимо. Което много ми харесва, че Мимо мисли толкова много извън котията стратегически и макар, че не се хареса на някои от другите играчи, Дзами каза, това е брилянтно, ще го приема, много е готино. Въпросът е вие какво мислите? Не жертва ли твърде много в случая Дзами, тъй като той има контрол, има тази златна гривна, той да я рискува по този начин, дали наградата, потенциално, която ще спечели, е достатъчно добра за риска, който той предприема. Защото пък ако изгуби тази гривна, губи контрол, но пък да, все пак те са казали, че няма да избират хора от тези два лагера. Те първо ще видим дали това е добра идея, но пък мило ми харесва, че начинът по който играе, без лично отношение, без негативни емоции към някого, без лоши чувства. Така според мен се играе фокусирано, стратегически. И дипломатично смятам, че той е потенциално един от най-силните играчи. Много е мислещ. В крайна сметка той избра точно от тези играчи. Той избра Дзами. Дзами се съгласи да м предаде и да рискува златната си гривна. Джулиана, която според него е по-слабия играч, който лесно ще бъде победен. Майя и Бистра, които пожелаха. Но от друга страна са и много силни играчи. Те потенциално могат да победят Джулиана и Дзами и да вземат неговата гривна. За мен това е брилянтно решение от страна мимо. Той нищо не губеше. Но въпросът е защо дзами се съгласи. Дали това му помага? Струва ли си наистина този риск? Реално на този етап никой от племето му не беше застрашен, тъй като всички си имаха пълния набор от гривните. Разбирам го от една страна, че той може да не иска да носи тази отговорност в първата седмица. Може би иска да играе социално, иска да привлече с повече хора към себе си. Но пък по един или друг начин това може да му изиграе лош шега. Те първа ще видим. На и Бистра им се усмихна късмета. Буквално те от това да се борят просто за някакви гривни, те се бориха за златната гривна и за контрола в играта. най малобройното племе, най-слабото племе, най-подсеняваното племе може да вземе. Много силни решения с тази златна гривна, а пак казвам, те са много силни играчи. А в лагерите видяхме някои комични ситуации. На първо място Грузденка остана без гривни. Тя си ги е оставила по някаква причина някъде си. И Емил треньора, тренера и ги е взел. Сега, много е важно да кажем, че тези двама човека са от много различни светове. Те са от различни поколения. Знаем, че Емил е свикнал на дисциплина, той е треньор. Той а, не приема дори някой да му опонира за някакви такива базови неща, които в неговата глава е абсолютно задължително хората да, да спазват и да вярват. Сега, грозденка факт е, че малко вятър явее на бял кон, но тук не бих казал, че тя имаше чак толкова голяма вина. И двамата бяха прави за себе си трябва да го кажа, но ми говоря, че това а, племе. Потенциално има много подводни камъни вътре и могат да се разделят изключително силно. Особено ако потенциално изгубят някой човек, може да има много драма при тях. Видяхме играта на богатите, където. Основната цел беше играчите да спечелят златната гривна над Какво може да кажем? Най-важният елемент в случая тук беше везната. Обикновено така се случва, че последните елементи са най-важни. Трасето, колкото и да изоставаш, може да се върнеш и така и стана. Че бистра, която всъщност спечели играта, показа, че може да се върне. Аз смятам, че между другото на тази везна по-скоро жените имаха предимство, особено гимнастичките, тъй като те трябва да имат а, много добър баланс и да могат да пазят баланс и с топки и така нататък. И съвсем логично Бистра, която започна трагично, върна се, събра се и спечели. За мен тя показа просто страхотен усет, тя беше отлична, много спортен хъс и дух показва тази жена. Майя също така се бореше до край. Много, много ми харесват те двете като начин на игра. Аз въобще не очаквах това нещо да видя от тях. Видяхме, че на играта на предизвиканите все пак Дзами успя да победи и то с лекота победи на това трасе и си върна гривната, а дори получи и една отгоре, отърва се от златната гривна. Да кажем, че неговата загуба не беше толкова голяма от риска, но Едно нещо не разбрах, искам някой да ми го обясни в тази игра. Защо Дзами реши да помага на жените? Да минават кокосите при положение, че той беше на последния елемент там, където трябваше да ги цели. Той вкара две, остави си една, върна се при жените, започна да ги укуражава, да им помага, да им дава съвети. Много хора казаха, е да, това е много яко, той е джентлмен. Какво джентълменско има в това? Ти време на играта, в която се състезавате заедно да спираш твоята игра, и да помагаш на другите. Тук няма второ място. Тук само единствено и само първия печели. Не мога да го разбера. Дори по-скоро е грубо, ако някой ми го направи на мен. Някакси изглежда доста снисходително. Да не говорим, че е супер безсмислено. Защо име да минават? Просто завърши си играта. Така ще покажеш повече уважение към съперника. Не знам, ако го бяха победили след това, след като той им даде тези напътствия, щеше да е голям сир, щеше да е много готино. Нищо лично към зами, Просто човек не се прави така. Покажи уважение след играта. Обясним след играта. Но, но, не по този начин. Разбирам, че искаш да си социален играч, разбирам, че не искаш да си създаваш врагове, приятели, но така не се прави. Ако на мен го беше направил това нещо, мен по-скоро това ще да ме ядоса и да ме обърне срещу него, отколкото ако просто си беше завършил играта. Видяхме и нещо много интересно, Традиционните за реалити предаванията, любовни драми. Видяхме още от началото първите епизоди, че Кирил и Биляна имат нещо, харесале се отвън, но се оказа, че явно ще има обрад в играта, защото този път виждаме, че Биляна и Берке са заедно, комуникират си, отиват заедно постоянно, което много видяхме разочарова, дори бихме казали Ядоса Кирил. Това е минуса на това да има любов в реалити предаванията. По-скоро ти предсаква играта, предсаква ти стратегията. Виждали сме го много пъти. Дори в играчи, които са успешни, мога да кажа, че любовта им е попречила. Тук със сигурност това ще разедини племето. Кирил ще се настрои срещу Берке, ще има вътрешни конфликти, ще има разцепления, ще се ядосва, ще изгуби контрол. Това не ти помага в играта. От тяхна страна също. Останалите могат да ги осъдат за това нещо. Не да им кажат опитайте се да се държите на положение, защото племето ни трябва да бъде единно. Дори си спомням един много добър пример. Бостън Роб и Амбър в техния сезон на Survivor. Въпреки, че те бяха двамата човек, които останаха на финала. Въпреки това, ако тяхните съперници бяха малко по-усетени, щяха да изгорят заради това нещо. Просто защото от момента, в който те се харесаха, Роб започна да играе за нея. Роб започна да мисли по-скоро как да съхрани нея. Започна да мисли емоционално, а не спокойно, безкомпромисно спрямо останалите. И това смятам, че 99% може да ти попречи. Разбира се, зависи и какви са и твоите съперници, но тук бих казал, че потенциално има много проблеми. Видяхме, че Кирил малко по-късно, той се беше ядосан и без това, се разбунтува и срещу шериф, че пести храната. Тук трябва да застана на а, страната на шериф имаш нужда да пестиш храната. Разбирам, че Кирил е едър и тежък. Влизам му в положението, има нужда от повече храна. Но когато изядеш всичко, останеш с нула храна, вярвай ми, тогава ситуацията ти става още по-зле. По-добре започни с малко храна и ако ти остава, ако имаш после в издишък и в изобилие, тогава си позволи малко повече. Но в началото, докато успееш да направиш правилно порциите, е добре да си малко по-консервативен с храната. А победителите от играта на богатите, Гогов и Георги, все пак заявиха своите претенции да се борят за златната гривна на Бистра. И по този начин те ще рискуват по една своя гривна. Според мен на този етап е правилно решение. Но много интересно, ако. Те двамата победителите нямат желание да играят. Тогава всеки може да вдигне ръка и да пожелая да играе за тази гривна, като разбира се отново трябва да рискува своята гривна. Това означава, че трябва да имат повече от една гривна, иначе просто няма как да се участва. Така че те първа ще видим а, как ще се развият нещата с а, краденето на тази златна гривна и дали всъщност това ще е най-силната част на играта. В последният епизод от тази седмица в началото видяхме играта за златната гривна на Бистра, която трябваше да си я сложи на карта да я рискува. Като това състезание, тази игра се казваше Огън, изключително интересно трасе, което завършваше с три пъзела и накрая, който първи се справи с пъзелите, отива да цели огнище с горяща стрела. Но най-интересната част от тази игра бяха последните две фази и по-точно трите пъзела, които всъщност можеха да спрат останалите или някой а, да си изпечели изключително голяма преднина. Добре, че Сано подсказа на Бистра да развали първия си пъзел, защото наистина аз го казвам от много време, че точно така се прави. Реално вече може би играчите ще започнат да мислят и да правят точно това. Въпреки това, Гогов успя да препише от Бистра втората, втория Пазел, докато третия успя да го реши, не знам и аз как. И така, малко след като Георги беше отишъл на последният елемент, Гогов го изравни и въпреки това успя да го победи. Всъщност той се оказа човека, който спечели златната гривна, който ще държи изключително много а, сила. Той ще може да определя много неща. Поне този път човека си призна пред нас и пред останалите, че е преписал. Разгеле. Наистина явно се е научил от предната ситуация. Очудвам се, честно казано, в синхроните, които Гого след това каза, че той е склонен да спази обещанието на Зами към а, другия лагер, към лагер 3 на Мимо. Честно казано, аз не очаквах да го направи, макар че имаше той някакви коментари, че не иска да играе с слаби съюзници. Не! Точно обратното. Ти искаш да играеш с слаби участници, искаш да махнеш по-силните на хартия, за да може да ти е по-лесно нататък в играта. Не мога да разбера защо въобще трябва останалите да го убеждават и да му обясняват това нещо. В смисъл, той е супер близко до умън. Разбирам, че не е играл такива игри, няма опит, има някакъв такъв фалшив морал вътре в себе си. Не, махай конкуренцията. Все пак а, това са лагер 2, това са вашите съперници, които са най-многобройни. Не знам въобще защо трябва да ги оставяш в играта, за да може те да ви претопят ли. Моля ви се, малко мисъл трябва да се вкара тук. Видяхме пък няколко човека от лагер 2, които много хитро отидаха да преговарят с лагер 1, след като разбраха, че Гогов е спечелил златната гривна. Първи беше Кирил, който директно говори с Гогов. И това ми хареса, че все пак той не се отказва. Той опитва всичко възможно. Все пак това е социална игра и точно така се прави. В крайна сметка ще има избор между двама човека, така че... Той може и да бъде спасен. Аз мисля, че ако а, в крайна сметка бяха останали Кирил и а, Ивайло Секулички, най-вероятно Гогов ще да избере да спаси Кирил, така че опита му не беше напразен със сигурност. Малко по-късно видяхме и Георги, който също дойде да преговаря в а, лагер едно, като той дори използва сърцераздирателната история за рождения ден на дъщерята на Ивайло, което, окей, okay, разбирам го, много е мило. Въпреки това, не може да покажеш скруполи в тази игра, е поне за нещо такова. Окей, да дадеш огън, да дадеш храна, някакви такива чисто човешки неща, но това е вече твърде абсурдно и твърде наивно. Все пак, ако ти направиш а, този компромис, най-вероятно нещата ще се обърнат срещу теб. И аз не смятам, че съперника ще покаже а, такова великодушие спрямо теб и ще те пощади. Точно обратното. Трябва да гледаш как да спечелиш играта. Аз не искам през цялата игра да гледам как някакви хора си правят реверанси и така нататък. Не, точно обратното. Искам една хитра, здрава, безкруполна дори игра, защото това е интересното нещо. Въпреки всичко след това, след като а, беше казано, че няма никакъв шанс това да се случи, което беше много готино, между другото някак си целият лагер а, говореше с Георги и му каза едва ли не забрави, ние сме си решили кои да са, ще са тримата от вашия лагер, няма никакъв шанс и вече зависимост от това кой спечели дори му казаха а, кой би спасил а Георги от своя страна предприе един отчаян последен ход в желанието си да спаси Ивайло, той предложи да прати себе си, ако пощедят Ивайло, и той да отиде в тяхния лагер, което трябва да говори на останалите, че той, той е готов да направи нещо толкова голямо, толкова радикално. Смятайте колко е отчаян той в желанието си, в опитите си да спаси Ивайло, колко всъщност му е ценен неговия коалиционен партньор, колко всъщност близки са те. Това наистина трябва да покаже, че те двамата са опасни, че трябва да бъдат разделени част по-скоро. Гогов пък малко по-късно отиде в лагер като им каза директно какво е решил той. Но много интересно, че той се оправда с племето си. Той каза, това не е моето решение, аз трябва да разчитам и на племето, трябва да слушам и племето си. Ако не бяха те, аз щях да взема друго решение, което за мен е тук малко той се опита да се измие ръцете, да се изхитри, но не му прави чест по мое мнение. Разбирам, че играта е социална, но все пак така да се оправдаваш, някакси не си тежи на мястото. Поне все пак той им даде време да се подготвят, да не са изненадани, чисто психически да са готови за тази битка и евентуално да могат да си направят някаква стратегия. Той избра тримата човека от тяхния лагер Кирил, се Секулички и Джулиана. Така че със сигурност един от лагера им да напусне, горе-долу да могат да станат почти равностойни като бройка. Сега виждаме и колко силен беше този ход, който мимо направи. Той буквално промени играта. Наистина, те си казаха, че ще запазят този пакт, който са си обещали, който са си стиснали ръцете двете племена. И разбира се, ще очакват и от тяхното племе, ако гривната попадне в тях, да се измъкнат. Така че спукана е работата на племето номер две. Видяхме играта за елиминация, която ни е изключително добре позната от австралийската игра. Много добре е знаете в моето видео. Аз дори описах, че това е една от игрите, в която трябва да се събере вода с всякакви подръчни материали, да се свари и който първия свари, той печели. Сега въпросът е, че тук имаше няколко различни неща. На първо място, тук палеха с кибрит огъня, което нас не мога да го разбера. Защо не им дадат запалки? така правят в Survivor, така смятам, че е много по-интересно. Рано или късно всеки ще успее да го запали, но нека някой да покаже умения с запалка или с кибрид. Всеки може, както в случая казаха. Също така другото е, че аз видях, че имаше разпръснати някакви миди, които като че ли им бяха подготвени от продукцията, така че да ги улеснат по някакъв начин. Явно не искаха играта да става твърде дълга. Играчите използваха различни стратегии за пренасенето на вода. Видяхме, че Кирил дори първи съблече тениската си, напълня с с вода, след това Ивало направи същото нещо. Жалко, разбира се, че Джулиана нямаше как да направи това нещо и да използва тази техника, но имаше много други варианти, с които да го направи. Да, евентуално ако има обувки или някакви други такива подръчни материали, със сигурност можеше да ги използва. Но най-шокиращото нещо за мен беше това, което се колички направи. Не знам дали повечето от вас го забелязаха, но той носеше водата с канчето за гребане от извора. В случая, това беше извора на. Лагер 3. Те си имаха едно канче, с което гребат в кладенеца, за да си наливат вода. И той буквално взе това канче и го използва да пренесе водата, което разбира се е част от правилата. Аз нищо не казвам срещу него. Но въпросът е защо е част от правилата. Това е изключително абсурдно и обезмисля като цяла играта, защото ние видяхме още на първото си отиване Ивайло успя да напълни половината си бутилка. И видяхме, че буквално той с две ходения си напълни цялото нещо, което му даде изключително много преднина. Другите двама, Кирил и Джулиана, няколко пъти се връщаха, загубиха доста време и реално, когато те успяха да си напълнят а, деловичката. Вече Ивайло беше стартирал огъня си и беше въпрос на време, просто да загубят. Така че тази игра буквално се превърна в това, кой ще стигне пръв докладеница и ще се сети да използва това канче което е малко абсурдно. Това го нямаше в австралийската версия. И смятам с право, не знам дали това не е някаква грешка, недомислица на продукцията. Може би са пропуснали, че го има това канче. Не знам, това канче не наблюдавах много внимателно дали беше вътре или някъде отстрани, но факт е, че за мен това малко обезмисли играта и буквално ви казвам, не ми беше интересна заради това нещо, беше повече от ясно, че човека, който пръв запали огъна, първи ще завърши и ще победи, а нямаше как друг да е при положение, че той буквално за нула време успя да го напълни. Останалите от лагер едно видяхме, че след това подкрепяха Кирил, даваха му напътствия как да се справи, което по някакъв начин ми говорят, че те биха предпочели той да остане пред Джулиана, защото на нея нищо не й подсказваха. Много яко е, че човека, който побеждава в случая, видяхме и се колички победи, получава 3 гривни, той се връща в изходна позиция, получава един поправителен изпит, евентуално да се върне в играта на чисто, което е готино наистина. Гогов много умно реши да послуша своите съплеменници. Аз мятам, че те мислят много по-стратегически от него. Той е по-емоционален, държи на честа, би оставил хората, които са му по-скоро приятни или които са по-силни, а не които чисто стратегически биха били по-подходящи да останат с него в играта. Наистина той има нужда от хората си в лагера, макар че той се опитваше да го изкриви, че едва ли не той трябвало да слуша. Да, наистина, ти си в една социална игра и ако ти направиш нещо на своя глава и го направиш против волята на своя лагер най-вероятно ти ще бъдеш а, изключен. Сега по един или друг начин просто ще бъдеш аутсайдера на племето, което не ти помага по никакъв начин. Макар че да, можеш да отидеш в друго племе, но все пак аз не смятам, че това е добър ход. Ти трябва да играеш тази игра социално и да се бориш за племето си и за най-доброто за племето. Не винаги ти знаеш кое е най-доброто. При положение, че вие сте го обсъдили, че има мнозинство по... Всички хора са на едно мнение. Няма абсолютно никакъв смисъл да вървиш срещу тях. Мога ли да си дам гривната на Кирил? Най-скандалното нещо, което видяхме че въпреки че а, в крайна сметка Гогов реши да даде тази допълнителна девета гривна на Джулиана, тя се отказа от гривната, което за мен е абсолютно скандално. Как е възможно да се откажеш от играта по този абсурден начин. Защо се я вкарали въобще Джулиана при положение, че тя още на първия си шанс да се спаси се отказва? Каква е тази воля, каква е тази сила? Аз мога да кажа, че тази жена е заела мястото на много други хора, които са щели да се борят в играта. Аз лично познавам хора, които наистина щяха да горят всеки момент в тази игра. За мен това е срамно поведение, макар че другите я похвалиха колко била достойна. Не, не е достойно това да се отказваш. Трябва да се бориш до край. Разбирам, че особено в оригиналния формат на играта, където са 100 човека, там много често се отказват хора. Това е нещо нормално но все пак тук при положение, че сте трима човека, при положение, че борбата е много голяма, да се откажеш по този начин, аз лично не мога да го разбера и го осъждам, директно си го казвам. сега съюзник, съм пак нещо друго. Кирил, въпреки че беше изключително доволен от това, че получи нейната гривна, все пак видяхме желание за мъст в него и да се справи с другото племе, което не го е спасило. Аз не мога да го разбера. Всеки разумен, стратегически умен човек би разбрал това решение. Да, то е насочено срещу теб, да, директно ти удре егото, но все пак ако се замислиш логически, това е комплимент за теб. Те казват, ти си силен състезател, ти си опасен, ние искаме да победим. Така че м той би направил според мен същото нещо. Той би махнал по-силния съперник. Това би направил всеки добър играч. Ако ти искаш да приемеш, че ти не си добър играч, окей. Okay. Може би щеше да спасиш най-силния, но аз не смятам, че това е добра стратегия. Смятам, че Гогов направи най-правилното нещо, най-разумното нещо и Кирил да се сърди и да приема нещата лично, при положение, че Гогов пет пъти му каза, че иска да го спаси и че нещата не са лични. Малко ми идва. В повече смятам, че Кирил е много яко във филма. Надявам се малко да се поуспокои с времето. Той се е все пак леко първичен. А най-шокиращото за мен беше, че и останалите от лагер 2 също показаха едно неразбиране защо лагер 1 са махнали Кирил и са дали шанс на Джулиана. Не знам, аз ли трябва да го обяснявам това нещо, но той е най-силният играч в случая и беше най-логично да искат да ги разделят. Те най-вече искат да махнат и Вайл, защото си имат а, тази четворна коалиция отвън. Това е разумното нещо да се направи. Надявам се хората да го разбират, а да не действат само емоционално. Изключително много ви благодаря за това, че бяхте с мен в този епизод. Надявам се, че ви е било интересно. Надявам се, че ще продължите да следите тези анализи и обзори на острова на 100 гривни. За мен беше голямо удоволствие и чест да коментирам. И бих казал, че до тук предаването ми е доста интересно. Те първа ще видим какви нови неща и какви врътки ще правят. Видяхме промото за следващия епизод, но това ще го коментираме другата седмица. Сега, благодаря ви отново, че бяхте с мен. Останете с канала на Outcast.bg. До нови срещи!